съм Люси от Хармоника, един от организаторите на това страхотно нещо, което се случва днес. Аз за първи път дойдох тук в февруари месец. Бяхме наблизо до днешния ни пети пункт, близо до село Жабокрът. Видяхме апокалипсис, сметище. Един от собствениците на Хармоника е от едно близко село тук. Прекарва летата си тук, играва в реката, за него реката е всичко. И в последните години наблюдава как малко по малко реката се замърсява. Става все по-мръсна, все повече пластмаса, какъвто и да е всякакъв отпадък. И започва да чистят. Всяко лято, всеки месец, някой път през седмица, но отпадъка не свършва. Решихме, че ще начертаем един път, който може да отнеме дни, месеци, години, не знаем, но на финално по реката почти няма да има отпадъци. Свързаха се с нас и компании като MasterCard. Наистина днешния ден е резултат от много хубави срещи, много приятни. Включително с хората, те са изключителни от квартал Изток, който също така се определя като и основните замърсители на региона. И това са хора, които наистина искат да намерят изход. Аз съм Искра и съм тук днес, защото безкрайно много обичам природата и вярвам, че това е начина само да я спасиме. Детето ми беше на 3 години, когато за пръв път чистихме Струма, което значи, че е било преди 9 години. От тогава не съм спирала. Всеки един отпадък, който е минал през ръцете ми и отишъл там, където трябва, мен ме кара да се чувствам добре. Днес 5 пункта бяха обособени, стотици хора дойдоха. Имаше хора, които с часове не излязоха от ръката. Едно момче Георги каза, че родителите му имат наблизо къща и той каза, аз в принцип не живея тук, но детството ми е минало тук и аз искам тази река да е чиста. И ще остана колкото е необходимо и ще направя каквото е необходимо. Те знаеха защо са тук и с много сърце го правиха, наистина. Не очаквах да успеем да извадим толкова много боклук. Всички бяха с огромен ентусиазъм, ама никой с нищо не се пожали. Ама не видях някой, който да каже, леле, ама тук е мръсно или леле, тук е студено или това е много гадно или това е много тежко. Просто хората бяха ама супер отдадени. Ние не можем да променим съзнанието на хората, но можем да правим малки стъпки, да обърнем внимание. Едно по едно започнем от наистина важните неща, които са фундаментални. Условията за събиране и извозване на бутлука и паралелно с това и хората. Те да поискат не само в техния двор, но и на километър от тях да е чисто. Така че всички ние казахме, това ще е денят, в който ще покажем на хората тук и на обществото, че трябва да се почисти Струма, не само да извадим отпадъците в днешния ден, но да я почистим и занапред. От всеки от нас зависи.